Здравейте! Как пренасяхме стоки, контрабанда едно време в други страни, за да изкараме някаква валута, за да си купим нещо вносничко? Ех, тези неща не трябва да се забравят, защото точно тези дребни битови детайли говориха много ясно, че нашата система предразполага към, ако щете, криминални престъпления. Предразполага към действия унизителни за личното и националното достоинство. Не съм виждал по-унизителни картини от българи, които търгуват в чужбина. Ужас! Няма да забравя две девойки, мургави ли бяха, във влака за Будапешта 70 коя година. За пръв път минават българската граница и отиват в Будапешта, столицата на не знам си какво. И в купето двама араби с дънки. И нашите такъв глад за дънки и момичета, че почват да ги търпат и да ги карат да им купат дънките още във влак. И те се смеят. Араби, гаджалчета такива и ни се смеят на нашите бели руси девои. Не бяха руси. Така, няма да забравя в метрото в Берлин, 90-та година вече, застанали една редица българи и държат по едно българско Marlboro, дето го правиха тук в тютюневата фабрика и се продаваше за 1,40. Това беше една от малкото конвертируеми стоки и там го продаваха за 2 марки. 2 марки бяха поне 4 лева, нали? Кярът е сериозен. С тези 2 марки, още 2 марки и ще купиш дънки или касетофон. И в метрото минават си немците и стоят нашите на кокошинини, държат Marlboro и викат Marlboro, това е марка, Marlboro, това е марка. Така. Може би първия такъв износител, подмишница да го наричем, останал и в литературата е Байганю, който, знаете, е тръгнал да търгува с мускалчета. Може би не е било незаконно, но той е предпочел да му бъдат зашити в абичката, а не както е нормалния път да изнасяш стоки. И така се... да не преразказвам. Вече във времената, когато започвах така да се усещам и да се питам кой какво и защо продава, може би първата така афера на контрабанда, битва да я наречем, защото има, сега има контрабанда с камиони и с кораби, нали? Тогава, каквото скриеш някъде в багажа или в дрехите, първия контрабанден скандал, ако си спомнете, беше, коя година беше, началото на 60-те ли беше с отбора на Левски, ако не се лъжа, които ги хванаха да изнасят лекарството Нивалин в Гърция. И се пусна тогава слуха футболен отбор Кукиче, защото Нивалина се правеше от диво кукиче. Нивалина беше едно откритие българско, което помагаше за детски паралич. И тъй като се добиваше трудно, не можеше в огромни количества и сигурно имало интерес, и в Гърция, и в други, поне балкански страни, а то го нямаше по аптеките. И може би с връзки футболистите са успели да се снабдят, да принесат. Така, сега да поразсъждаваме къде, какво вървеше. Тъй като ние нямахме много стоки, които са търсени или са на кяр. Примерно, кашкавалът при нас беше ефтин, ма
Не можеш да изнесеш 10 пити. Някой беше написал миналата седмица при първото предаване как ги излъгали, че къде беше, в Гърция или в Турция, вървели ютии и изнесли 6 ютии, вързани около кръста. Представете ли си? Каква картинка е бил българина, наследника на Ботев и Левски на 1300 годишна история с 6 ютии. Ма се оказало, че това било фалшива новина. И двам продали 2 ютии или 4 върнали. Така, сега трябва да ви кажа, че сега говорейки колко е срамно, трябва да призная, че аз съм се пробвал 2 пъти. Не обичах да се занимавам с такива работи. Въпросът не е в треперенето, минавайки границата. Въпросът е как след това трябва да намериш купувачи, па пазарлъци, па не знам си какво. Единия път продадах 10 мускалчета от тези в Скопие на този стария мост. Там се минаваха туристи и там чакаха нашите братя македонци. Брати, какво носиш? Става дума за тези шенцата, не с розово масло, а с някакви есенции, които в България струваха 4 стотинки, мисля, а там, примерно, се купуваха за лев или нещо подобно. Миришиха отвратително и не мога да си обясня, македонките изпитваха някаква слабост към тези гадни миризми или ефтини, може би, силни. И та една кутийка с 10 и като минах по мост, те ме нападнаха и се опитаха да ме превъртат с парите нещо. Не помня какво беше, но аз се усетих на време. Изобщо в Македония, може би и в цяла Югославия, имаше професионални изкупвачи на наша стока, които гледаха да те изработят. Но най-големите мошеници бяха в Полша, имаше и в Унгария, и най-вече в Съветския съюз, които дебниха наши наивни продавачи и ги лъжиха. По най-различен начин. Ало! Ало! Ало, добро утро! Най-голямата контрабанда и износ на стоки, това бяха екскурзиите до Сърбия, Македония и Гърция. Това е когато дойде демокрацията. И тогава масово автобуси с хора ходиха единствено и само да се търгува. Отначало тръгнаха много хора с коли и контрола беше съвсем, нали, така нормален, занижен бих казал, защото го нямаше това явление. И съседи там до мен се хвалиха с колата, напълнил цял багажник с консерви, с храни, с дрехи и така нататък. Отишъл и изкарал там 200, 300, 500 марки. И след това се превърна в спорт. Масово автобуси пътуваха към Сърбия, Македония и Гърция и хората ходиха с една единствена цел. Купуваха тук неща, тъй като имаше много евтини неща. Цените на стоките ни бяха се променили. Копърката беше 28 стотинки или там, нали, изключително евтина, а там хората ги купуваха, защото бяха на безценица. И си спомням, веднъж ходихме там и на другия път то човек, дето беше взел копърка, дойде пак и вика, абе, кова е тая консерва, то само очи, вика, няма нищо вътре. И ай, такива работи. И изчезнаха евтините стоки в България, изчезнаха. Нямаше вече, нали, защото то всичко се продаваше. От игла до акумулатор. Един мой съсед вика, купих тук акумулатор от България и отидах там. Продадах го 100 марки, защото той го изнася по естествен път. На колата си го е сложил.
нали, той акумулатор е на колата. И вика, дадах го на един сърбин и той ми даде един стар акумулатор да се прибера. И вика, аз след това карах 2-3 години с неговия стария акумулатор, а па вика, нашия може да издал багажа още на първата година. Та бяха пълни циркове и си спомням, и аз на по-късен там се включих, отивам и на Гюешево, свалят целият автобус, то половината цигани вътре, те взели какви ли не забранени работи, върнаха на от Гюешево, отидахме до Станки ли всичко, пък тя там през нощта ни работеше, та чакахме, ама то бяха страшни циркове. Благодаря. Сега, тези истории, в крайна сметка, може би, имат и добра страна, че са сплотявали дружбата между народите. Сега, аз не съм ходил, но си спомням много добре онези времена. По този начин се изхранваха много безработни хора. Началото на 90-те години фалираха държавни предприятия, безработица и много хора с това се храниха, а не да имат голям кяр. Аз или тук нашия принос беше, продадахме в Македония, примерно, да не кажа, един контейнер с дървени щипки. Не ние. Същия колега Пеньо Донев, за който ви разказах, отдей за цената на газа и търгуваше с Русия. И руснаците му пратили, без той да поръчва, половин контейнер ли беше или един, половин май с щипки, другата половина с тенджери. Ма те изобщо не му трябва. Той има съвсем друг бизнес, той куди ги права. И тук беше магазин, знаете, и ни принесахме щипките и тенджерите и се разбрахме, че за 10 щипки 10 стотинки. След това видях, че в Ню Йорк струват 2 долара тези дето 10 стотинки. Ние ги продахме по 40 ли и по едно време ги научиха тези търговците до Скопие и изкупиха щипките от въздуха. И с това ми разправяш, не знаеш колко пари от твоите щипки изкарах. Ама ние не се усетихме да дигнем цената. По това време тръгнаха, имаше износ. Ние с това ще се върнем към комунизма, там е по-интересно. Но 90-91 тръгнаха за Турция, ако си спомняте. И аз първото ми пътуване до Истанбул, помня, че носиха нашите задължително Марлборо и парламент по няколко стека и части за москвичи и лади, защото там след голямата екскурзия в много българи се заминаха по време на екскурзията със своите соцколи, им трябваха накладки, не знам си какво. И си спомням как на митницата, един като му отвориха чантите и като наредиха ми, то два москвича можеше човек да сглоби. И китари. Да си спомним, че в Пловдив имаше общинска фирма, в Казанлък имаше фирма и китарите бяха по 8 лева ли бяха на безценица и разказваха, това не съм го видял, но наистина, това може да стане филм. Влиза метничара, гледа китара до китара. Какви сте вие те китари, бе, да не ли да правите търговия? Не, вика, ние сме китарен състав. И метничара рекал, а сега ми изпейте една песен с акомпанент на китара. На китара и те като взели да се мъчат. Е, бело е, майтап голям. Ало? Ало? О, чуете ли ме? Да. Ама не чувам. Чувате? Чакай. Да ви благодаря, нека шум. Първо да ви благодаря, чувате ме, нали? Да. Да ви благодаря за темата, която сте избрали. Прекрасна е. Аз да ви кажа, че просто бех на времето влюбен в тази страна. Югославия и Македония и така нататък. И съм, бих казал, един от първите, които тръгна нататък. Значи тръгнах с паспорта, стария зеления паспорт, и към него имаше някаква притурка, се слагаше. Това беше вместо 90-та ли, към 89-та ли.
не бяха толкова взискателни с мотив, че отивам на гости там при някакви далечни братовчери и т.н. И ме пуснаха с цялото семейство и двете ми деца. Чуваме ли са? Да, да. Да. И тръгнах аз да отивам да си търся братовчерите и къде да ги търся, попитах един от международни. Викам, бе, къде да отида така и така, вика, иди виж Охрите, струга, иди стига, вика, нали така. И тръгнахме сега с две пити кашкавал. Две пити кашкавал, представете си. Обаче накарах съпругата ми за задното стъкло в една табла, така интересна имаше, с сладкиши, една пандилка и отиваме ние при братовчерите на гости. Минаха, обаче тоя кашкавал, да ви кажа, овче, той просто се разпадна. Хартията се обожда и да приказит. Ами сега като не знам колко да му искам и влизам в един магазин, питам така и така за кашкавал, той вика, па колко, и аз му казвам 5 червени. Червените, вярвам, че знаете какво беха тяхните тези, мисля, че 5 динара ли беха. И знаехме само червени. И той, добре, дай го, викам, а то няма да го иде. Значи 5 е малко, да така първи, втори, трети, дигам аз цената нагоре и го дадах. И си той почна да ходя сам. С един мой приятел, имахме много хубав синхрон, така двамата, с автомобила. Вие вярно си спомните коя година, 90, нали, коя година, която се работеше за 10 долара, мисля, нямаше и 10 долара тук. И като ми останиха монети тези марки, и отивам при таксиджиите и искам да ми ги уведрят, нали, да ми дадат банкнота от 10 марки. И те се подиграват и викат, бе, брато, кукелих играде, шо ке направи слова пари, бе, 10 марки. Те не знаеха какво представляват 10 марки. Много добре бех, аз даже имам и снимки там с пазара, бананите и портокалите им и така нататък. Значи много неща се изнасяха, много неща, а пък помежду другото да ви кажа, че тези промишлени стоки тук, които ни беха частни магазини, те също направиха много хубави парички. Казват сега, ти отиваш там да търгуваш, ами искаш да ти дам хубави брави ефтини, ами моето, да се пускаха много такива рушовети, за да вземиш, накрая вече се изчерпиха стоките, някой дефицит на стока. Само ще ви дам един пример. Дърводелските метри, които беха по 50 стотинки тук, дърводелски метър, това вървяха по 2 марки. Представите ли си 2 марки, че като стоиш 100 дърводелски метъра, правиш 200 марки само от туи. И накрая ще завърши да ви кажа, прибирам се аз на връщане, бех взимал и съпругата ми, защото тя ви каза, ти накрая може се ожениш в тая Македония надолу. И аз взима и мене да видя, както да взимах и нея. И правя вече една хубава така. За нас тогава, за тоя кът на валута тук и така нататък. И Страцин, където са ставали там боевете, има една чешва и там всички... Ало? Да, да. Слушам. Да. И там всички тези ментарежи, които минаваме през граница, се даваме си фасада. Така някои се бръснат, някои се приготовляват. И отдолу слиза, по-точно отгоре надолу слиза една хасковска жигула. И виждаме пловдивска кола и вика, брат, не знам, вика, земляк по-точно, ако имаш марки кри и кое ме станало на македонците, вика, няма мистенти къде да ни родат. Всичко се качва на изтакада, почва да се рови и така нататък и така нататък. А аз ги слагах в казанчето за вода за чистачките. То беше празно, в една най-лунова турбичка си ноти очи и ги пускай вътре и после си ги вадих. Ама те, като вземат дарова, ще ги намерят и там. Те какво да ви кажа? А пък едното ми се страничното на ладата беше оригинално щупено и на улица Исток майстора тогава се спомня срещу 15 лева ми служи стъкло. Странично стъкло на ладата отстрани. И влизаме там в вече пред граница в едно село, преди селото, една горичка, вкарвам аз колата, горичката, викам на жена ми, аз слез ти от колата, да? Ама какво ще прави, слезна и аз взимах един камък и изпрасках един камък, аз на това стъкло. И с
Шилотово, там в един магазин взимах най-лони тиксо и така нататък. И отивам на граница и действително всички коли се отклоняват на изтъкада, ама някой за кого ти кажат. Страшно щателна проверка. Македонецът се вика, шо е, врата, шо е станало, нали, това най-лон сърве и така отстрани. Викам, бато, от Скопия ме крадаха, много е работа на деца, не е голям човек, ама да сме живи и здрави, да се видим децата, да тако, ой, пад, печата, айди, да така. Това е което, извинявайте, долу. Благодаря, какви интересни истории. Това е съвместната ни история. А пак за банкноти, макар че миналия път беше темата, май забравих да ви разкажа. Едни музиканти ми разправяха, връщат се от Норвегия или къде и носят. И в последния момент разбират, че ще има голямо бърникане, къде-къде е във влака, къде-къде. И се мушкат на вити долари или смачкани така тук в устата. Обаче, щото им се издува бузата и взима една ябълка и уж откъсва, уж това е ябълка. И вика и минахме. И Данил Колев пише, и им умирисахме кенефите, като ни пуснаха. Така. Най-големите търговци от соцлагера бяха поляците. Тъй като тя ги пуснаха свободно да обикалят по света още преди 89-та година. И си спомням, че в Западен Берлин имаше полски пазар. Тъй като Полша не произвеждаше стоки интересни, освен на какво беше кристал и кадифели, не, плюш. Кристал и плюш, това произвежда. Те обикаляха, ходят в Унгария, купат от Унгария детски колички, па ги принесат не знам къде и правиха някакви пари. Ние първо се учихме. Спомням си, примерно 79-80-та година пътувам с нощен влак към Будапешта, пристигам 5 часа сутринта. И двете чакални на гара Келити, не можеш да минеш през тях. Налягали поляк до поляка, са пригърнали чантите да ни им ги дръпнат и обикалят и правят търговия. Ало? Ало? Да. Здравейте, Св. Тодоров. Като казахте за поляците, значи моите спомени са от края на 70-те, началото на 80-те години, Поморие, и не само в Поморие, но Поморие, Евен Плаш имаше. Поликините, значи най-емблематичната стока, която продаваха, бяха едни парфюмчета, Бич може. Бич може, да. Да, може, превода му е може би. Може би му е превода на български. Значи това бяха парфюмите, които поликините продаваха в огромни количества. И съответно бяха интересни, защото в България, нали, мъжете ползваха тройно и Парис имаше един такъв интересен. Относно преминаването, така първият път, когато излезах извън България, беше 70 и някоя година преди 80-те. И като ученик в Румъния отиваме и съответно, нали, дори на оная възраст, историята се повтаря. Дали си по-малък или голям, нещо трябва продадеш някъде. Тогава си спомням, значи много конвертируемо беше Кента, цигари Кент в Румъния. Само ги показваш, няма нужда да стоиш никъде и да ги държиш. Вадиш пакета, показваш го и при тебе идват 10 човека да го купят на секундата. Също тогава, нали, как интересното беше, че българските левове, 10 лева си вървяха в Румъния. Просто ги взимаха. Без значение къде. И, нали, къде да ги скрием, какво що. И тогава така с двама съученици, абе, викам, няма ги криеме никъде, защото те ровиха наистина, с един автобус пътувахме. Викам, си ги сложи в джобовите. Обърнаха автобуса, нашите пари бяха в джобовите. Просто в джоба, в единия джоб. Никой не ни погледна в джобовите. Иначе рейса го разрушкаха целия.
И съответно, кой къде беше скрил нещо, се намери. Та такива са моите спомени. Добре, наистина джобовите бяха най-малко се тарашиха. Сега, бич може, абе наистина много хубаво мириш. И като по душа, и даже и българка да ми мирише на полякиня. И ми става хубаво. Отдавна не съм. Така, та същата история по същото време в Мичурин сме на почивка в едни бараки. И те, една полянка и така бараките в кръг, в средата полянка. Управителя на почивната база, някакъв биш военен, много серт. Обаче един обед минава от човек на човек и вика: в 2 часа ще дойдат ини поляци да продават хубави неща. Те му, поляците му дали, виж как действат. Дали. Намерили кой е управителя, пуснали му ги веч малко и той само режда. И събрахме в кръг, дойдоха ини полякини и започна: бич може, 3 лева, 4 лева и другото крем нивея. Те правиха крем нивея. Те така, иначе, освен тези одеколони български, по едно време пуснаха немски кьолнише васер. Той мирише по-различно от Рейноя. Кента, ако не се лъжа, към 7 кента вървеше в Румъния. Кента за тях беше много интересно, че при нас в Тримона, примерно, там продаваха на вратата и може, всякакви цигари западни бяха повод за гордост, докато при румънците кента беше символ на просперитет. И аз съм ви казал, веднъж надникнах в едно скъпо заведение, в един хотел, на всяка маса кутия кент. Няма Марлборо, няма ни, само кент. Ако нямаш кент, не си пич. Ало? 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 Там едно червено беше 100 000 динара. Имаше червен цвят и това беше много характерно. Но господин Тодоров, тук ние си говорим за история, Македония, нали, език. Ала бала, аз 89-та година разбрах, че в Македония има много здрави български корени. И ще ви кажа защо. Бяхме на екскурзията, дето ви говорих там, нали, закараха на пазара да си продаваме стоката. И аз бях взел един балтон, който го закачих на сергията и долната част на балтона ми се опираше ми се на рамото. Как на замотаха, ко направиха, откраднаха балтона. И много хора се оплакваха, че им откраднали стоките. А нито в Сърбия, нито в Гърция. Значи в Гърция на сергията трябваше да отида до туалетната, нямаше кой да пази. Отидах до туалетната, връщам се, гръка стои чинно, има чака да дойде да попита там колко струва еди какво си. Докато в Македония лабъл няма. Има здрави български корени там. Благодаря. Добре. В Ленинград ни излъгаха, като ни върнаха югославски динари мес и викатете 100 рубли ресто, не помня какво беше, дънки ли. Не, маратонки, майте 100 рубли, а те 100 динара струват 2 лева. Изобщо там им около хотелите Интури се обикаляха абсолютни бандити. Между другото имаше и девойки, прилични на вид, обаче бандити. И милицията ги гледа, им се смее, очевидно ги закриляше. Да си спомним, че най-големия марш на печалба беше в Съветския съюз с маратонки и дънки. И тук един колега ми е разказал екскурзия с автобус и нещо почнали да продават и руснаците ги излъгали. И нашите, за да си го върнат, и който носил дънки с браснавско нощи, ги срязали наполовина, опаковали ги и продавали по един крачул. И онези, докато се усетат, автобуса заминал. Няма да забравя как на житния пазар спира един автобус сръбски и продава чушликови шлифери. Помните ли?
И един си купи от махлата шлифер, тръгна автобуса и той го отваря да го облече горд и видя, че отзад е изгорен от цигара, има дупка. И като взе шлифера, един бегом да стигне автобуса. Ей, до Адата го гони, не може да го стигне да си върне шлифера. Та има рисковите търгови. Алло. Алло. Стодро, здравейте. Има едно предложение. Много често по телевизията приказваме си за това време, преди 89-та година. Ставим такова едно предложение. Независимо по какво, политик, управление, икономика, стопанство, култура, изкуство, да започват така часовете. Какво ни отне демокрацията? Не така да започват тези часове. Съгласен ли сте? Не. Сега, разбира се, какво ни отне демокрацията, сме говорили и умешваме тази тема. Това, което в момента спомняте, никой спомняме, трябва да призная, че ми е любопитно, интересно да споделям и да слушам. Защо това е история? Ние сега тези българо-македонски търгови, да ги наричем, ето историята с чупеното стъкло. Това са моменти на автентичните отношения между българи и македонци, или каквито и там да са. А докато ние официално какво? Братя Миладинови какво били написали, па не знам си кой, коя година бил написал, па не знам. Тези истории може би също говорят много за човешките отношения, ако щете, па нека да са и търговски. Така. Сега, значи в Румъния, освен Кент, в Румъния вървеше всичко. Аз изпълням, пътуваме една група през Румъния за Чехия, 20 часа. И на някаква гара, като нападнаха румънци, и от купе на купе всичко купуват. Никво носим. Не стока, но за ядене. Пастет апетит, лукум, дай лукум, цигари, бете или арда, дай цигари, всичко купуваха, гладни ли бяха толкова, докато руснаците купуваха фирмена или импортна е. Един руснак ми свали буквално от на Невския проспект. Буквално ми свали от краката, аз си носих други обувки или не знам какво стана, ми свали обувките, защото били вносни, те бяха румънски. И след малко гледам на витрината същите обувки, по-евтини отколко той ги взема, те не си гледат витрините, че и те имаха, не бяха съвсем безстоки. Коняк плиска, мисля, че се продаваше, ма къде, в Полша ли се продаваше, кожени ръкавици бяха едни от първите стоките, ето бяха 6 лева ли. Представям си колко са били в другите страни и какво друго. Нямаше много неща български, които бяха търсени толкова. Ало? Ало? Да. Аз да ви кажа пък с тези древни работи, които разправяте, не се радвах. Обаче по едно време работата ми закъса и ми трябваха радиатори в нос от там една област в Русия, в Съветския съюз. И станах един приятел, който беше роднина на министър-председателя, беше жена тогава министър-председателя. Той отиде, подпечата паспортите, уредина. Изведнъж започнахме да играем театър, че сме ремонтни работници на закъсал тир в Русия и отиваме да го ремонтираме от България. Ладичката чистак нова. Всичко той организира, като неговата цел беше, като идем там да уреди, да внесе хартията за Гагарин. Както и да е, той си скри където трябва парите. След това навръщане ми каза къде ги кри, аз няма да кажа, защото по-интересно е на границата, господин Тодоров. Имахме точно определен час и на двете граници.
с митничар, точно определен митничар. И като слизаше от колата само той да се разправя с митничарите, нито капаци отваряха, нито нищо. Ние влизахме в един поток от крадени коли от България. Лади еха на автовози качени и чакаха там точно същия митничар, който и нас пусна. И като дойде при нас, аз го викам, а виж какво, как ще караме? Вика, слизаме, вика, в тая колона, вика, на автовоза и няма никой да нас спира. Както и да е, минахме и после го питах аз какво показва на митницата и той ми показа една бележка, на нея пише Япончик проверил. И това беше всичкото, отдолу някакъв подпис имаше. Представете ли си, на това време, докато вие сте треперили за една чанта, той внесе три тира с хартия, пък аз от това се отказах от радиаторите и ги внесах по редовен път с една сега велика варненска фирма, защото по път имаше толкова препятствия и толкова непреодолими за мен прегради, че риска беше много голям. Така че когато си на власт, можеш да правиш всичко без тези премеждия, които сте живявали вие. Иначе в Украина си изкарахме много хубаво, бяхме уважавани. Няма да ви кажа за един долар колко работи са купуваха и правиха. Така че ви благодаря. Да, и аз съм чувал за Япончик. Не ти ли провери Япончик, си загубен. Сега за добро или за лошо, след 10 ноември не съм ходил в великата руска страна и гледах да си нямам взимани-давани, макар че ми се е случило да изкупувам, би казах, без щипки, кибрид, не знам какво. И когато тук това студио беше магазин с много хубави стоки, си спомням, идват двама руснаци и казват, че те са собственици на бензиностанция, към която има магазин. Това става 95-та година. Има магазин, искат да има хубава вносна стока и почнаха тук. Половината магазин изкупиха и само вносни стоки. Аз се мъча нещо българско, макар и по-шаренко, той направо го рита. Аз се обидих като българин. Давам му Якоб Сушар вече бомбонери, той взима и със шут. Викава, една ли ти казах да ни пише България? Внимахме и вносна стока на трупа за 3000-4000 долара стока и ми дава доларите. Аз обаче се усетих нещо и викам, искам левове. Ма как бе ето ти доларите? Аз тогава още не ги разбирах и викам, ето там е ченч бюрото, отивай. Ма не бе, бърза ми беше изпуснен. Отивай го ченч бюрото, на ъгъла беше. Те го разстреляха после ченчаджията. Те отидаха и не се върнаха. И щех да изгоря с 4000 фалшиви долара. Та такива неща ставаха. Така, какво друго изнасяхме? Казахме в Румъния. В Румъния наистина на гарата имаше едно ченч бюро обменно и там с десетачки, колкото искаш свободно. Обаче в Чехия и в Унгария, най-трудно беше в Унгария да продава стока. Разбира се, там ставаха врътки с валута, но много народ изгоря и в Унгария имаше те санжета, правиха, лъжиха и така. Не съм минавал аз по този начин, но са ми казвали, че когато ние пуснахме маратонките Ромика, маратонките Ромика са епоха в българската лека промишленост и се оказва, че в самата Унгария, където имаше за нас така отпили мляко от цял свят, там можеш да продадеш маратонки, не знам на каква цена. Маратонките, които бяха 52 лева тогава, в Русия мисля, че стигаха до 200 рубли. След това трайнинг маратонките, в соцстраните мисля, че нямаше маратонки. Дънки също нямаше.
Виждал съм в Полша, пуснаха 70 и коя година холандски дънки. Не баш оригинални, но холандски, пише там джинси холендерски. Някъде по 70 лева бяха български пари, скъпичко, ма наредила се опашка. В Унгария имаше дънки, такива, не маркови, но малко ментета. В Югославия, разбира се, там имаше доста частни шивачи и съм ви разказвал, може би, на пазара в Белград, 70 и коя година, и наредени дънки, приличаха малко на дънки, но без кожичките отзад и отделно наредени емблемите, нали, Ли Купър, на... забравих им имената, и ти си избираш размер и модел дънки и отделно си избираш каква марка и отпред стои една шебна машина и те ти слагат в момента райфъл искаш, примерно. Е, ти райфъл. Другия иска друго същи дънки. Колко ни е била къла. Така. Едно от нещата, които са ме потрисали буквално, е когато в Гърция тръгнаха някакви групи и продаваха слухови апарати. Един слухов апарат струваше, да кажем, 100-200 долара на световния пазар. Разбира се, бяха западни. Нашата власт, комунистическа, лоша, ги купуваше и ги продаваше 4 пъти по-евтино по социални причини, за да може всеки, който има нужда от слухов апарат, да си купи евтино, защото на онази цена от няколко стотин долара, кой ще купи тогава? И разбира се, се продаваха срещу рецепта. И тогава тръгнаха, помня включително мои колеги и колежки, които тръгват за Гърция и почват да търсят, да молят за рецепта, за да купят слухов апарат, дотиран от нашето правителство или власт, дотиран, за да може да стигне до нуждаещите си, за да го купат евтинко, да отидат в Гърция, да го продадат за колко драхми и да си купят сандалки и роклички. Та така. Какво друго? Да си спомним обратно, че се носиха, нашите шофьори носиха Некерман и Квеле. Най-много бяха некерманите, такива каталози, които мисля, че безплатно се раздавали или изписвали, обаче тук по колко вървяха, не знам, Некермана за нас беше енциклопедия на западния начин на живот. Аз оттам съм си пририсувал модела за секциите. Мечтаях за магнитофони, девойките мечтаеха за Сутиен и Триумф от некерманите и... Некерман май фалира много отдавна, още 70-те години, не знам. Но аз съм влизал в Западния Берлин, когато бях единствен път в един такъв Некерман, вече позападнал, разпродаваха нещо, търсих да си намеря един каталог, поне без пари, ама нямаше вече. Та така. Иначе, първите екскурзии до Истанбул, когато така са, 90-та година се освободи пазар за частни екскурзии и задължително казах, се носиха Marlboro, ако няма в момента Marlboro, Некерман. Тогава Marlboro-то беше много евтино, тъй като беше контрабандно в България, парламент всъщност. И
не само да го продават, а да додават към пазарлъка. И един ми обясняваше, правиш пазарлък за три чифта дънки, едно яки, имате спор за някакви пари и ти каш, там е комшо, нати един стек Марлборо, който ти е по-ефтин от парите и той ка, айде, па така, па след това продавача и да ни пуша, раздава Марлборо на клиентите и такива истории бяха. Ние едно време, преди да се... Чакайте, че... Здравейте! Ало? Ало? Да. Абе, как така, бе, Тодоров, ти как така дигна, бе, мама, стара чудо са, как така... Намали, че ще затворя. Браво. Намали. Е, аз съм направ... Моля? Намали. Да, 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 ще намала. Да, намалих. Ами, защото искам да те чувам силно, да. Драго ми е да те чувам силно. Но... Да ти кажа, значи виждам, ти гледаш там кой звъни и ни дигаш и почваш да разтягаш лукуми до другия, докато изтече времето на звънене и после като дойде друг уважене, веднага дигаш. Това е ясно. Ама, да не знаеш, какво са казали, стой край реката и гледай как течението след време ще отлич, донесе и занесе трупа на твоя враг. Както иде. Но аз искам да кажа следното, че в Русия, аз като бях командировка, Александър Константинов, директора на Института по бутово машиностроение, закара Санкт-Петербург, за да одобрим някакъв дизайнерски проект. И аз му казах, викаме, те хората на дизайнери да ти правят италианци, ние сме занесли на руснаци да ни правят дизайна, сигурно ще на някаква матръшка ще бъде. Ама те бяха прикопирали един японски модел на прокосмокачка и излезе добър. Да, и имаше там дизайнери, които всяка година им купуваха от АЕГ техните авторски проекти. Един имаше Мерцедес. Обаче, какво занесах аз там, нали? Там аз винаги се подготвям добре. Едно време пътувах в Полша и там продадахме много работи, които занесахме в Полша. Оттам внесахме транзистори 2355 за крайни стъпала мощни и БД 139-140 за комплементарни двойки и тук скъсахме усилователите с неделко. И тук се продаваха много такива транзистори, обаче Полша трябваше да занесем долари и слънчев бряг и други всякакви работи, но общо взето в Русия по-лесна беше работата, защото в Русия занесах аз в Санкт-Петербург три чифта дънки. Три чифта джинси и три чифта маратонки Адидас Пловдивски. Пловдивски тук от някъде ги намерих, някъде ги произвеждаха. И като ги продавах по 150 рубли, 6 по 150, ами аз взимах една бала пари и така топка и даже на Константинов му дадах назаем да си купи балтон. Ние си купихме балтони от гума, да са дарствени универсални магазин. Си купихме балтони, аз имам балтон сега с астрагани на яка. Да, и си купихме бомбета. Константинов за първи път там му купих едно бомбе и той го служи с много доволен беше. За първи път тук, трябва да кажем, че тук в България е било по 9 септември и баща ми е бил арестуван за това, че си ходи с бомбе по главната. А пък той беше с главоглав така и ставаше шапка да носи човека, да му е топло на главата, но имаше и бомбета. И казали, ах, как бомбе, бе, тук няма такова нещо, трябва каскет, трябва да носиш каскет. Да, да, да така, за Русия. Добре. Ето, сега, мимо, извинявай, ако още веднъж кажеш, че подбирам телефоните, ще спра да те пускам изобщо. Пет пъти казвам, че изобщо не гледам телефона, ти не ми вярваш. След като не ми вярваш и още веднъж ме обвиниш, за кой ли път, ще спра да те пускам. Въпреки, че е интересно, което разказваш. И искрено, ето, наши уважаван зрител се призна,
че е извършил контрабанда в особено големи размери. Не, аз се... един чиф маратонки е едно яки съм продал, той чухте колко неща е продал ми. Той половин магазин и бомбе си купил. Не ушанка, а бомбе да ми се прави на западняк аз. Никога не съм имал самочувствието, че мога да нося бомбе. Е, и каскет не съм ходил, но ушанка като дете съм носил с удоволствие. Ало! Ало! Да. Само да коригирам тук, това не е верно, че Малборов било контрабанда, Пловдивската фабрика имаше лиценз за производство на Малборов. Произвеждаха Малборов. Добре, слушай внимателно. Казах много ясно, не знам дали ни беше при предаването, че се продаваше в Германия, в Западен Берлин, 90-та година, Пловдивско Marlboro, което в магазините беше 1,40, а там го продаваха по 2 марки. И беше по-хубаво от дългото Боро, което се продаваше тук на пазара срещу гарата, което беше бразилско ли беше, не знам си какво. Наистина се правеше българско Marlboro, пак каза, малка кутия късо, много хубаво. И в един момент на работниците плащаха с Marlboro. И имах аз, намерих двама приятели, които там работят и ми изнасяха кашончета, т.е. продаваха ми кашончета, ма на забавено плащане. И аз продавах, имахме вече магазинче, продавах, въртях парите, разплащах се. Ходихме по едни изби, където те криеха Marlboro. Е, романтика. Ало! Ало? Да. Мога да ви кажа, че този път натиснах ти без да погледнете номера, Григорио се обажда. Никога не гледам номера, бе, разбирате. Тук аз какво да ви кажа сега? Аз искам да предложа и го съгласувах с нашата група, която са така води, телефонно си водим диалози. Предлагаме на вас, господин Тодоров, да не изпадате в такова положение. Ще открием нов телефонен пост, нов телефонен номер и ще има 2 телефонни номера. Обаче един ще бъде импулсен. Специално за зрителите, които ще, условията ще ги кажем какви са. И по този начин, понеже сме енергийна криза, която ще продължи дълго и искаме да гледаме вас и така ви взе, че някой път като се обажат, импулсният телефон, всички средства, които се събират по импулсния телефон и частта, която се полага, ще си удържите за телевизията, ние ще го плащаме само таксата, тези, които искаме да организираме това, и ще плащате тока. А пък колкото импулса съберете повече от тока, ще си ги взимаме ние. Това е нещо като акционерно дружество, с договор, с всичко. Така че нека бъдат удовлетворени тези, които страдат от логорея, нека бъдат удовлетворени и те, които искат да дават отговор на нападки и по този начин зрителите ще направят една така селекция, а пък и те, които злоупотребяват, ще си платят за гевулък. Добре. Казвал съм много пъти, имали сме импулсни телефони и се отказах, защото импулсният телефон минимум 60% взима Viva.com, ако е към Viva.com. Тоест, ако разговорът струва 1 лев, ние ще вземем 40 стинки, а 60 стинки Viva.com. Що ще им пълним гушите на ваш гръб? Така че, може би е по-добре да остава една пощенска кутия на вратата и който иска, в едно пликче слага 5 лева, пише кой номер е и аз правя списък и гледам тук наистина номерата и викам, този се е платил. И приспадам сега 5 обаждания и така, примерно. Едно последно обаждане и свършваме, след което ще видите запис на предаването от вторник на същата тема, но тогава говорихме как сме принасяли банкноти. 12:30 казахме на живо Сашо Первазов, след което ще се видим отново.
има някакви новини. Има Димитър Стоев за Шкембе чорбата, подхваща отново темата, така че има какво да се говорим. Довиждане.